Уважаеми съграждани, обръщам се към вас, защото искам заедно да изберем пътя за развитието на Враца. Искам доверието ви, защото Враца заслужава повече. Време е за управление, което може да приключи успешно проекта за водния цикъл. Време е за улици без дупки, за диалог с бизнеса, за развитие на висшето образование. Време е за по-бърза и адекватна администрация, за разработване на програма за развитие на селата в общината и по-справедливо разпределение на бюджета. Туризмът трябва да се развива по ясен бизнес план, а бизнесът и образованието да си сътрудничат. Крайно време е да построим нова многофункционална спортна зала, да създадем общинско звено за опазване на обществения ред и да се преборим за по-добър обществен транспорт. Време е да привлечем нови инвеститори. Време е за видими резултати и за Враца. Знам, че между вас има много хора, които искат справедливост и не вярват, че ще я получат. Има много разочаровани и обезверени врачани, които не вярват на политиците. Не искам от вас да ми повярвате сега. Съдете ме по делата. Дайте ми възможност да докажа, че във Враца нещата могат да се случват по-добре, по-бързо, по-ефективно. Ден преди 25 октомври се обръщам към вас с молба. Ако смятате, че аз и кандидатите за общински съветници на ГЕРБ можем да направим общината ни по-добро място за живот, изберете нас с номер 14. Ако друга партия ви е убедила в това, гласувайте за нея. Но ви моля, не оставайте безучастни. Гласувайте. Не продавайте гласа си. Тези, които купуват правото да вземат решение вместо вас, няма да ви свършат работа през следващите 4 години. Техният ангажимент приключва в деня на изборите, а вашите проблеми ще си остават нерешени. Гласувайте по съвест. От всички нас зависи какво ще бъде бъдещето ни. Нека го изградим. Купуването и продаването на гласове е престъпление.